Разнообразието прави речта ни интересна. Тоест, за всеки един вокален инструмент важи правилото, че трябва да разнообразяваме. Нека да започнем с темпото. Темпото е бързината или скоростта, с която говорим. Когато изброяваме неща или говорим за по-маловажни неща, то върви да говорим по-бързо. Например, днес станах в 6 часа, после си направих упражнението до 7, после закусих, после пих кафе с приятелка, после подготвих обяд за семейството си и така нататък. Обаче, когато говорим за по-важни неща, искаме да забавим темпото. Искаме да има пространство между думите, да има въздух между думите. И точно тази динамика, бързо-бавно, прави речта ни по-интересна и по-увлекателна. Стремете се да въведете вариация в темпото, с което говорите. И се придържайте към лесното правило. По-важни неща се изговарят по-бавно, а по-маловажни – по-бързо.